Sit down. Ето, Пепи, седи сега. Скарай се на Пепи. Пепи, лей там, Пепи. Айде, папай. Пепи, sit down. Пепи, тя ли седи? Мамо, много аз пуска. Виж как, ей там, виж и там където снимаме как плачеш. Ей сега те снимаме там как плачеш. Леле, как плачеш. Хубаво погледни там, където снимам. Как плачеш? После ще пусна да видиш как плачеш. Не, Пепи, лоша Пепи, на. Кажи, баба, Пепи, не там. Скарай се бързо, че ще ми изде цвето. Скарай се. Пепи, не там. Кажи, баба, кажи. Пепелашке, бягай там. Не. Айде, виж, слезна малко. Sit down. Айде, чупичка. Ето, мами ще ни да изгони Пепи. Айде, отива мами да изгони Пепи. О, Боже. Бягай, Пепо. Бягай си, Тодора. Бягай така. Айде, щастлива ли си сега? Айде, Пепи. Айде, сега пак. Доволна? Ето я Пепи. Айде сега да продължим да гледам. Sit down, Пепи. Кажи лоши Пепи, ти къде там за как? Там ли беше, мамо? Искаше да изде цветето? Лоша Пепи. Мами, па-лоша Пепи. Цветето, да? Кажи цветето. Кажи Пепи. Какво беше? Не там. Вътре го това викаш. Дом, какво викаш? Sit down. Чакай, мама се подлева. Не. Не, колая да ми какво викаш? Stop it. Пепи, stop it! Пепи, stop it! Stop it. No. Кое? Не, цвете. Sit down. Лоша Пепи. Айде, иде да Пепи. Sit down. Stop it. Stop it, Пепи. Тихо, как си ти No. Stop. Too old for acne, but too young for wrinkles? Your skin's in between, and you've been ignored. Till now. Introducing the Biore Dual Fusion Moisturizer. Не знам It's сега къде full си я беше realistic това. skin for today and preserves with SPF 30 to keep it just as beautiful tomorrow. Biore. There's always a good time to use a taser. Хлябче. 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 Аз се толкова смятам. Check them out, okay? They didn't train you for this. Колко? Just one of the guys, really. I'm very good at what I do. На Пепи ли ще даваш? Пепи не иска моркови, тя не обича моркови. Хапай го.